Защо знам какво? Ама като Защото вика, ние имаме тук и така се Малко- правим. Ами хубаво. Златно, туска работа ми пие на мене. Тоска тък. Вишата! Поддържам, ще го държа и... Станем по-да за тебе. Чакай, защо за мен? Приятел му е тука. Знаеш кой е учил дъщерята на Котнио? Нашия Ивайло, нашата гордост, бе. Сливенската първа. Аз това си не бях. Последната игра. Ти не знаеш бермудския треньор? Ивайло, Котнио и Радой Ралин. Има малките и този дет пей сам докан двата ножа русите. Той как се казваше това? И той ли? Руси? Да. Люпюра на буксови и на фолпилица. И в Сирак Скитник. Къде живееш? Сливен? Кой е първо? Сирак Скитник, не знаеш ли? Аз там ходих на Иво. То си на 15 метра. Между селата, между мен и който живее той руси. Аз първо ходих на практика по парк. Сам да Никой да има. Той не е много флак, да ти кажа. Аз съм много флак. Сам брази. те са от долната мама. Сам брази. Ние са от долната мама. Сами гола. Добре, аз точно ще се случи. Има ли че да спра на Азис? Радна пирата. Радна пирата не ти смета, че... Да, и се осма. И осми, Yo no digo dónde es para una vieja sorda. Que decimos. Обаче 6 пъти му видя, че